Спомням си зимата в Сибир, майка ми ме дърпа, аз съм на една шейна и съм цялата завита от всякъде, разбира се, защото сняг от всякъде, студ. Отиваме до магазина, взимаме си някакви неща, майка ми дава един хляб, аз почвам да го хапвам и така и пристигаме до вкъщи, половин хляб го няма. Разбира се, класиката в жанра, да, тук много хора също споделят, че нали, като си вземат особено топъл хляб и докато стигнат до вкъщи или до спирката, нали, половин хляб го няма вече. Честичко, когато дойдеш в 3 часа, например, след обяд, или 4 часа след обяд, се случва, нали, има топъл хляб и хората са такива, просто го налазват директно от хартийката и веднага, нали, казват: ох, деца, върнахте ме в детството. Една от най-големите награди е да виждаме усмивките им на гишето постоянно. Всеки ден. София е супер миличка с всички клиенти. Знае ги поименно повечето хора. Честно казано, не си представям фурната да беше станала без Софи. Всичко някакси стана горе-долу в един и същи момент. Да, запознахме се време, с Софи. Аз започнах да се занимавам с хляба, нали, правих нещо друго преди това. Намерих призванието и жената в една година. Точно така. Абсолютно, да. Дойдохме тук, намерихме си къщата, почнахме да се нанасяме и аз докато се нанасяме и казвам на София: бе, защо не вземем да погледнем дали има някое търговско помещение, нещо в Княжево, което, нали, може да си направим фурна, и почнахме да си мечтаеме. 2 дни по-късно видях обява, нали, в интернет, която беше без снимка. И аз като влязох тук и направо бях такъв: вау! Всичко, което общо взето и бях казал на София, бях нали, обрисувал така с думи, то беше това. Когато отворихме фурната, нали, тя се намира до чешмата Свети Георги. Излизам с една дъска, нали, хляб нарязан, малко брашно е паднало от хляба на дъската. И единият мъж веднага почна да го яде и вика: о, така се прави, и вика: това шара на сол ли е, веднага си. Но единият си взе и го опита и аз продължих, нали, почерпих всички и се прибрах. И след малко идва този господин, който съм го почерпил, и е такъв: ти направо изби рибата с този хляб. И ги вика другите: елате си вземете, нали. Направо изби рибата. И аз викам: ето ще да ви почерпа, нали, на гишето, и той си хапва такъв сладко. Просто искахме да правим хубав истински хляб, както пише и на табелата ни, истински хляб на пещ. Почнахме да правим пълнозърнест хляб и хляб с орех и червена боровинка. Всъщност така стартирахме с 3 вида хляб. След което аз си казах на София: бе, знаеш ли, баба ми винаги преди на времето, като й каже: бабо, яде ми се пица, и тя в едни от тези бабините тавички, ето такива, ето в такива тавички, каквото тесто имаше, винаги го нали, слагаше всякакви меродийки отгоре, ми правеше каквото намери и го запичаше. И аз си казах на София: бе, що не почнем да правим нали, от бабината пица. И така почнахме да правим и гарниран хляб. Нещо, което в последствие се превърна в, както изглежда, уникално нещо за София, защото никъде не съм срещал гарниран хляб някой да нарича нещо. Той е като фокача с зехтини подправки, супер семпл. В началото, като отворихме, и всички бяха: имате ли ръж? Софи казва: не, това е от моята родина хляб, хората и всичко натежа. И аз казах: добре, хайде и ръж ще правим. И в момента е един от най-търсените хлябове, 100% ръж. Едни малки симпатични тухлички правим такива. Ние му казваме сладък хляб, експериментираме и правим всякакви разновидности, нали? Правим с шоколади, с сушени плодове, с лукум, с всякакви неща, каквото ни хрумне общо взето.
По принцип, най-търсеният хляб е селския хляб. Невероятно вкусен. Така 800 грама, доволен хляб да нахрани едно 4-членно семейство без никакъв проблем. Не смогваме на него. Винаги се разпродава първи. Обичаме да каним приятели, обичаме да се събираме с близки, с семейство. Тези моменти са много важни, защото човек, колкото и усърдно да работи, толкова усърдно трябва и да почива, за да има някакъв баланс в цялото нещо, защото правенето на хляб не е спринт, то е маратон. Всеки път, когато месим и започваме да месим хляб, така ми казваше баба ми на времето, като погледнеш хляба и ще сложиш нещо в него, ще вложиш нещо, ще наречеш за нещо, за здраве, за късмет, И всеки път, когато поглеждам тестото, се опитвам да дам най-чистата си енергия от себе си, да вложа за здраве, за берекет. Всеки, който го яде, да е благословен, всеки, който го яде, да е осветен от Божията светлина. Да бъдем здрави и да продължаваме да правим това, което правим, да имаме възможност. Всеки ден благодаря на Бога, че ми дава възможност да се изправям, да замесвам хляба за хората. Това е благодат.